Знаеш ли, че плотовете от Чимстон започват пътя си от кварцовия пясък? Той се смесва с специални смоли и пигменти, след това под огромно налягане и температура се превръща в плочи с супер висока плътност. После идва момента за полиране, където се получава този изключителен блясък. И така, нещо, което започва като обикновен минерал, стига до твоята кухня като красив и модерен плот. Техническият камък не е просто камък, а комбинация от наука, дизайн и природа.